Що може да пусна? Очила няма ли за тебе? Служи другите очила. Тя е пуснала стрима, да знаеш. Да. Пусни другите очила. Аз ли? Да. Не искам с очила, човек. Аз знам, виждам очила, ще слагам. А сега как да... Добре, нищо не разбирам. И ами дай телефона. Или виж от твоя телефон, дали всичко е наред. Дали се чува и така нататък. Не пей. Там 300 неща има. Аха, добре. Ей, сега си пускаш вече омето. Здравейте, здравейте. Ако от омето не се чува, ще го настроя. Я вижда ли се? А, да, то не трябва да пуснеш. Кво става, как е? Не се чува. Дали бе? Я стоя, спри го. Не бе, е защото от мене е смисъл, от компютъра винаги става така. Здравейте, чат. То са на видя и са шаша. Бълтелджини. Баси! А чат, имаме проблеми. Мале, колко сте ми сладки. Я, само ми дай ми колонката само. Чат, имаме проблем малко с звука, на маса ще го фикснеме, така че няма се притеснявате. Ивана фиксачката е вика. Той да се вижда. Та-та-та! Бъгна. Бъгна. Еба си. То няма никой в умето. Абсурда няма. Анджела. Не, коя е? Къде? Накапа е. Къде бе? Къде е видя? Коя е? Тая не е ли много гадна? Та не е ли една OnlyFans-ърка, бе, човек? Тя е ужасна, тая, бе. Мале, ужас, някъдето... Мале, вика, да! Кой... Един приятел се е събскрайбнал, Приятел се е събскрайбнал за OnlyFans-ърка, да, че тази ли ще става, тая, бе? Да, са си говори. Фу. Оно момент. Нещо има забавене, мали, в звука. Оно момент. А, той сега ще пусне... Не, слушам, говорят ми нещо. Аха. Вика, че не си струвал OnlyFans. Не си струвал. Не си. Еми, какво ти кажа, брат? Който както! Здрасти, откъде си? Здрасти, от Плевен ти. Къде сте от Плевен? Аз не съм те виждал никого. А, че ми да не сме са селяни. Да. А бе къв Плевен бе, ти си от Куйнаре, не дей да лъжиш. Не бе, Плевен. Не, знаеш къде живее, а началото на града, като влезеш... Куйнаре живее. Тихо бе, човек. Като влезеш в Плевен, нали то е една права реално. Караш отясно, има един панелен блок, има една площадка. Там блока с площадката живея аз. Еми, браво. Да те посетели. А. И ти майче... Колко тази ти имаш? Ми... Колко са, не знам? 7000. Браво. Колко години имаш? Да? Моля? На колко години си? Ами колко да. Години му давам? Колко години му даваш? 24, 25? Не, по-малко. 23, 22. Най-бързо. Чува се сега на три пъти. Фото хай. Ето 06! На 18. Да, той се чува с дъй. Вие на колко? Хора, нещо става със звука. Чува се по три пъти. 150 човека. 150 човека нагледат. Честно ли? Аз да, си го пуснах тук отдолу да се вижда. Да, душичка, я ми дай телефона там зарежда да видя какво става. Аз ти казах, знаеш какъв е проблема? Трябва според мен да намалиш от дисплея.
Защото аз така като направих... Добре, виж, сега е мютнато и сега трябва някой ти каже дали... дали... Чат, искам някой да ми каже сега дали се чува. Е, я направо, аз какво ще ги чакам? Аз направо ще видео. Диден, дън, дъбанът от омето. От YouTube, нали не може? От YouTube няма. Не, не, няма. В момента не сме влезнали. А, добре. Ами... чай сега. Анджи, чува се ехо. Е, сега също ли се не, чува? Не, това го написа преди да го мютна. О, не. О, не! Да, много. О, не! На мен е лично много. О, не! Добре, чай да видим сега. Нали не може? От YouTube не има. Не, не. Я пускай. Добре, се чувам. А, добре. Ами... чай сега. Добре, дай да пусне нещо от YouTube да видим дали се чува. Мисля да има някаква аудио. Да, не, не, то май е различно. Спри го, махни го там. Пускай да видим. Я чуй. Опа, тя е хубава, трябва да съм сериозен. Харете ми хеликоптер да я повозя малко. Хеликоптер ли? Аз не харесвам хеликоптер, аз обичам тротинетки. Момчета, първо за три обруга им тротинетката, веднага искам две и да я приготвите златна каска. Така ли? Имаш ли сестра? Момент, момент, момент. Тя има OnlyFans. OnlyFans ли имаш? Трябва да се абонирам, бачи. Не бе, не се чувай хубаво. Ами, имам OnlyFans, да. Ама няма какво да се гледа. Как няма какво да се гледа? Ми няма какво да се гледа, не е интересно. Бе, ама някой да каже ли се чува хубаво? Аз вече го... И какво качваш там? Ми какво качвам? Продавам краставици и домати и снимам сорта. Кът цяло. Добре. Така, значи ти искаш да си хваниш някоя кака да те издържа. Това искаш да ми кажеш в момента. Не. Прости думи. Не. Аз ще чукам и ще снимам и ще обработвам видеото. И ще делкам 50 на 50. Е, ти по-добре сводник стани. Верно. Е, трябва да е законно. Ето, ето не е законно да... Здравейте! Искам да си ги показвам. Как сводник бе човек? Аз съм твърдо против сводници. Не, аз се е хвалвам аз. Не, ама много си. Как е, сериозно? Брат, на колко си години? Откъде си? Аз съм на 26 години от Украина. От Украина? Не приличаш на украинец, по-скоро приличаш на руманец. От Ловече. Ами скара нека вати мангала, бата, токерес, маска. Не бе, що? И аз съм циганка. Много обичам циганки, бата, на ден, та, Никола, бата, много мирис. Беше най-добрата циганка, разбиш така циганка. Къде ми е водата? Разкажи ми, какво, кое е най-извъртеното нещо, което си правил с жена? Най-извъртеното? Да ми щупи сърцето, ба. Как да ти щупи сърцето? Най-извъртеното ми, една ми се изплюс остатък. Това ли е най-извъртеното? Това е много бейсик. Да, кажи ми нещо, което не всеки ден всеки го прави, нещо, което наистина ще бъде вау. Значи, решаваме да пробваме другия отвор, нали? Другия по-тирейско. Задния двор. Да, задния двор. Не се получи много. И там ми вика, мол, тя изкрещя. А, води, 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 майко. И аз някак се тя гледам, а? Тя крещи. Това може би е най-така. Е, аз мисля, че ще кажеш, че се насрала. Да, бай, да се ви правил клизма. Има, гледала съм, има случай. А, не, не. Ами добре, разкажи ни нещо така по-пикантно. Пикантно? Нищо не знам. Не, куп телефон. Ти откъде разбра, че имам OnlyFans, да започнем от там? И приятел ми каза буквално и сега, вика, тая е OnlyFans. Ма не знам, ма не, аз тега не те знам за първи път. Да, то и аз не се знам. Предавам се. Какво си, бе? Твърд съм. Какво си? Да, някой друг. Колко много, скипа? Много време седиш на един човек. Здравей. Искам да ми се падне, искам да ми се падне някой извратеняк. Искам е някой е много извратеняк. Е той е 100%. Той защо ма маха? Чакай, тук. Защото те не те приемат. Защо? Ало? Имаме ли връзка? Чуваме ли се? Имаме ли връзка с теб сега? Или се разпадна внезапно от тя? Откъде си?
какво викаш? Откъде си? От Монтана съм ти. От Монтана, от Враца. Опа, а и двете ли са от Враца? Да. А ви сте какички? Е, а ти май си а, бебенце. Това е Анджело, бе, какво викаш? Имаш 73 човека. Здравей! 255. Това са общо. Имаш current viewers. Здрасти! Ами нещо ти. Какво ще пръснеш? Извинявай, какво ще пръснеш? Парфюма? Нещо няма обхват, това се е. Не ви чувам. Чуваме ли се, господине? Да, госпожице, да. Чувам някой там спекулира, всичко наред ли? Спекулира, това е съвсем друга дума. Това е Додю. Мама, вчера как си кипил на очи. Здравей. Големи очи, ой мъж бе. Да, и големи мечти, защото нямам големи цици. И ти бъде тапс. Ти ме право му убиваш, бе, човек. Така, ти откъде си? Къде се намираш? В каква пещера си? Нямаш ток, не си го платил? Ама случиш наргиляка му штука. На сети, слушай, романтично. Така ли? Аз обичам романтиката. Кажи ми, какво ще ми правиш? Е, много си отворен на нещо, майма, сестро, а? А? Не. Топа толкова черен, че не се вижда. Затворена съм. Няма кой да ме отвори. Отвратвам. Е, добре. Добре, да. Ти откъде си? Свищов. Ужас. О, взимам, ще забравям, че има хора от други градове. Здравей. Здрасти. Здравей, мацка, откъде си? От Пловдив. Ай... Ти си май си много малка. Не, 0,8 съм. Е, не, тя е 0,9. Да, ма пак малка. Чичо ми се хитката. Учиш ли? Уча. 5,87 завърших. Е, браво! Аз съм пълна двойка, джика на времето. Аз имам 4,13 за 12 клас. Така ли? Да. Е, скъсаха там. Колко ти гледам видеята? Моите! Да. Чакай сега, това е притеснително. Не. Не, чакай. Не говоря за тя. Не говоря за тези. Добре, окей. Радвам се, значи. Супер. Ами, лека вечер ти пожелавам. Благодаря ви на вас. Много си сладка, чао. Благодаря. Милото бебе. Много беше мила. Дай ме мъничко. За разлика от някои други. Мале, здравей. Ау! Заболя. То с какво прави? Защо никой не ма приема? Никой не ма? Няма да влиза. Не, бан има. Ти си ми голяма пента. Аз на тебе. Не, много си някак впрочен. Благодаря ти. Ама чакай, аз съм ти голяма фенка. Аз на тебе. Не, аз на теб. А, супер, ви май сте богати, пари имате. Виж какви скъпи тавани. Погледни, часовници, тавани, ви сте чок шукар. Made by society. Made by society, ви сте чок шукар. Чакай, остих да седят. Как всички я познавате, това знат и вам, бе. Ау. Я беше. О, файде, като нема знаете, чао. А, бич. О, Анджи. О! Постава Анджи. Здравей. А, виж, това е митака. Виж, това е митака след една година живот в България. Ето Симеоново. Да, не, той пак се в България. Анджи. А, какво става с Йосиф Ковчазов? Виждате ли се? С Йосиф Ковчазов, ти какво ме пита? Много ясно, че се виждаме. Вие сте някакви приятели, а? Да, едни от най-близките приятели сме. Много си груба. Човек, тук имам плесиво. Здравей! Що ме излагаш, че нямаш? Здравей! Какво? Много си хубав. Благодаря. Ти откъде си? Добрич. От Добрич? И аз съм от Добрич. Да бе, по принципно живея във Варна. Иначе не съм комши.
Да, да, комши. На колко години си? 42. Ами аз съм малко малка. За тебе. Еми на 16. Да, бе, то заради татусите, ама просто мама ми дава да статуирам. Тя ето е даже сестра ми. И тя татуирам, виж нови татуировки. Браво, браво. Ма иначе, че си много симпатичен, бе. Мерси. Моля, моля. Приятелка имаш ли си? Нямам. Имам жена на времето. Се оттайка. А, що така? Имам син по-голям от тебе. А, на колко години? 20. На 20. Ясно, да, да. Еми, супер! Ти търсиш ли си приятелка? Търсиш ли си, ама да няма. Еми, аз съм много малка за тебе. Съжалявам. Ама ставаш ли? Е, благодаря ти. Ама иначе не би ли ме взел така на 16? Зависи от тебе. Ааа. Аз? Да. И... Ама аз не живея тук в България. Аз не се притеснявам по принцип. За мен и годините са само числа. Да. Да. Алекс ще дойде в името. Живея от 8 години в Германия вече. Сега се съзнам на 19. И къде живееш в Германия? Чуваш ме? Да, да, да. Къде живееш в Германия? Франкфурт. Оле, във Франкфурт. И аз искам да живея в Германия, като порасна, като стана на 18. Като стана и аз пълнолетна, мисля да замина за Берлин или за Германия. Това е Германия. То е едно и също, де? Така де, да. Ще взема и сестра ми с мене. И ще си търсиме квартира. Ще я пратя някъде да работи. Али ще влезе в момента. Джио е, трябва да купуваме. Не. Не, да. Какво? Самолет. Еми искам да си купя кола, като стана на 18. Ще дойда в Германия да си купя кола. Еми, си красива и ще успееш бързо да ти кажа. Да, да, ще си намеря работа в Германия, как? Добре, дай си Фейсбук или нещо, дай да имам някаква връзка. Пък мога. Ах ти, какъв си палавник! Е, какво бе, нали искаш в Германия? Е, дай да учим направо при него. Е, сега. Това не можеш така да ходиш по хората. Е, ние ще го поопознаеме малко. Ние ще се поопознаеме. Утре заминавам за Турция. Оле, Турция, искам да ми купиш чанта! Ето! Идеално, обаче пак, нали, няма проблем това, че съм на 16. На 14 или на 16? На 16. Не си на 16, човек. На 16 съм, ето питай сестра ми. Наистина, казвам ти. Обещавам ти. На 16 съм, наистина. Просто татусите, ама тя майка ми по принцип много не интересуваме. Нещо говориш само за майка си, баща нямаш? Ми не. Той отиде за мляко. Отиде за мляко като малки и не се върна. И не се върна никога. Да. Значи труден живот на отиде. Да, труден живот имаме, но точно за това чакам да станем на 18 и да заминем за Германия. Може да дойдем при теб. Хвърстата ти отгоре, ама дай някакви координати, ако искаш. Айде, пиши. Пиши ми ти, тя ще направи скриншот, ако следиш. Чакай. Не, не. WhatsApp ми, Facebook ли, който? Чакай сега да го измисля кой контакт да ти дам сега, защото да не ми следи майка ми телефона. Какво пускаш дифузира? Сега ти казвам, не съм българен. Какъв си? Турче. Турче цяло. Турче? О, не.
Ох, брат, сега си е педофили. Здравей. Алекс каза, че ще влезе. Мале, виж каква къщичка има. А, той, май съм те виждал в TikTok цяло някъде. 100%, така гледам съм. Кой, мене? Тебе, да. Не, не, казах, казах на Алекс да влезе, той се сети, че камерата му е в мен. Аз я искам. Не трябваше да му казвам. Сашо, тук е един приятел, каже, че те харесва, искаш да дай някакви контакти с същите един тук. Служи го. Мене? Да. Мене, някакъв твой приятел. Ме е харесал. Има ли сестра? Ти малко ме плаши. Аз имам сестра, що? Еми, по принцип, може с нея да му запознаеш. А, ти харесаш обичата? Да. Така да се каже. Тук не мога да помогна вече. Съжалявам, моите лимити стига до тук. Хомофоб. Абе, той е педофил. Здравей! Моля се. Нигол ще си бие, че ки ще банат. Човек, аз ще им дай към много мисля. Абе, бе! Често ме на лайв го каза. Ехво, той ще обичко. Здравей! Боже, какво е това дете? Здрасти! Здрасти! Как си? Внимавай сега стойка, че ще падна. Ало! Добре съм ти, как си? Чудах се тук от половин час. Мене? Mm-hmm, защо? Да. Специално влезе да си говориш с мене ли? Да, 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 да. И какво искаш сега да си говорим? Сподели! Нещо пикантно искам да е. Някоя клюка, дай да направим интрига. Ай да направим интрига с някой, искаш ли? Не, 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 пикан... аз не говоря пикантери. Много скучен. Ай да правим интрига. Каква? Ти измисли. Е, не знам. Еми добре, и защото нещо си ми малко така неразговорлив. Приемай. Приемай. От кой град си, мила моя? От Плевен. Инстаграм имаш ли? Нямам. Ай, нямаш. Ей, да ти се изпразна на отвата, че нямаш. А, да ти сера в газа! Опа! Теб те знам. Теб не те знам. От Twitch? Да, в Twitch. Игра на Roblox. Къщата на инфлуенсърите? Не. Roblox? Добре. Друго не можа ли да Fortnite беше казал, при? Е, аз Fortnite играя. И Fortnite? И Fortnite играя, някакъв проблем ли има? Някакъв проблем ли има? Мисля, че се препознавам, а... С кого? Дайник. Не знам. Просто съм засичал лицето някъде. О, какво е я езика? Какво? Какво имаш на езика? Мес. Пазарната имаш? Да. Ти си много смела. Много смела. Вели сте? Не, и е от дискастинг. Не ти ли хареса? С какво се занимаваш, бе? Не се пазиш. Стримвам. Кво стримваш? Теб. И аз, по принцип. Къде ма стримваш? В Twitch? Стримваш мен? Да. Не, в TikTok. А. Здравейте, TikTok! Да ме последвате в TikTok! Спокой, спокой, не си... Ами, защото ти си на живо по принцип в YouTube. Що там е република в момента? Върви, ми намират са. А откъде си? София? Оф, не, от къща на инфлуенсърите. Там съм родена. Ето виж, бях прав. О, не. Next. Какво става, бе, Адаш? Здрасти. Това прилича на Анджела Ташева. Не, коя тая... Ау, тая е една ужасна, бе, човек. А, Анджела Ташева, где е, бе? Малек, тая, не ма сравнявай с тая, тая е ужасна. Макин, дай да видя. Не, бе, баш тя, бе. Ма писала се Ивана, бе. Кои са тази, кои са ните новия сезон, бе? Мишлин, китаец. Хай, кажи ни, да кажи ни моята, кой съм къща да не смахам сега и те нови сега.
Може да говориш на български, имам чувство, че говориш на гръцки. Е, на какво ти говоря? Не, бе, верно, знаеш ли кои са вкъщи, това никой не се да се отри. Знам, ама не мога ти кажа. Я не бе, да е, ба. Така да се чудят. Не, бе. То сме ли зна? Не баси. Че ако си единствения интернет. Добър вечер. Добър вечер. Много професионален сетъп. Много професионален сетъп. Поздравления. Колко струваш? Колко какво? Колко струваш? Безценно. Не, не ти, сетъпа. А, не знам бе. Отде да знам, що? Ти не е мой, на жена ми е. Чекай, какво? Бъгна ли? Какво? Бъгна ли викам? Не бе, на жена ти. Е, да. Окей. Okay. Що, да не си хомофоб? Не, зависи. Що? Зависи. Харесваш ли сбийки, ама гилве ни харесваш, а? Не, мисля, зависи какво имаш предвид хомофоб. Хомофоб, който ходи е така по центъра с бладисана коса и се развява с една рокля, но и от долу са движи или... Не са, ако са някакви те, като те ме чу, нямам проблеми. Ама другите реци го разпространяват, викат се идваме за децата ви. Аз не съм чула някой да ходи да вика идваме за децата ви. Не си ли го виждала този клип? Не. Някаква е жена на гей парад. Ама България. Са... Не, в Америка. На английски. Там крещят нещо и в едната част на един вид като стих се казва идваме за децата ви. Добре, това не го знам, не съм гледала, но не смятам, че е така поне България преди мен. Кой? Говорим си за хомофобията и за това, че... Сигурно мрази гилве, които се показват, че са гилве. А, да. Които само седат и обясняват, че са гилве и са като... Да. Е, сега първо, е така както се, не ми правите проблеми, нали? Ама що, тя, не сме сестри доведени, не сме гаджета. Чай се, нали ти беше жена? Не, не съм аз. Е, другата е там. Чакай се. Добре. Чай се. Ти искаш ли да си показваш на този вид? Три мацки. Три. Забавляваме се малко, какво да правим? Алекс е фомето да знаеш. Само ще ми се разсържи за камерата. Това не е той. Ако го видим, ако не, не. Аз казах на Кристиан да влезе. Защото знаеш какво иска да Бау. Бау. Мяу. Мяу бяу. Бау мяу. Аре бе. Аре бе. О, то да, пак ще лъскат тук. Повече хора, повече хора гледа. Те си и общо 485. О. Сокерес! Сокерес, нищо. А така, много яка шапка. А, верси. Ланес на врата ми. Сокерес. А този... Как готин татус има? Мерси, мерси. Харесва ли ти? Па, ко ли? Па, чудо. А? Викам, котка ли? Да бе, котка. Пусти тук. Виж, аз имам. А така. Имаш ли в мен те? А, не. А, добре. Прилича ми малко на братът на Емрах. Вишено, има нещо общо с Емрах. Кой брат на Емрах? Фики. Чакай. Фики ли? Емрах има само един брат, бе. Как е? Още един малък оренч. А, това на Сви Маринова сина. Ааа! Верно бе! Тука нарезнаха. Чувстваме се... Аре бе, много сте скучни днеска тая вечер. Това е крипи. Това е... В Шишенци, ще се е у Шишенци. Извинявай да не си в Шишенци. Сега ще покажа кула. Ааа!
ще е банът, да не, да ми кажа, как сега ще дойде. Не е също трима. Че, помислих се, че се извади пишката. Точно това ще правят, те това правят, затова ви маха и... Извинявам се, мали много са стрима. Но тебе ще махнат стрима, не на мене. Защо? Защото на YouTube. Защо ли? О, не. О, не. Не става ли със такова? Я пробвай с център. Да, бе. Я, бе. Да, бе, да. След това... Не, бре. Да, бе, бе, да. Да. А, не, не тя, не тя. Абсолютно тя е, само тя има такова куче. Куче, това е котка, това не е куче, дали е срам, бе. Куче е, дай да го видим, бе. Това прилича на куче. Ти си куче. Дай покажи да го видим. Ти си куче. Разбрали? Ти си куче. Машко, разбрали какво е? Ева, не знам, ама гадам. Анджела ли казваш? Анджела ли? Мале, тая е ужасна. Анджела, ми сме срещу. Не, бе, кажеш как се казваш, бе? Ивана. Ивана? Не, бе, че стави гада по TikTok, бе. Пак че от TikTok, бе, знае. Добре, не се виждам. Не, бе, кажеш сериозно, как се казваш? Знаеш, преди малко седиш от това към... Анджела Ташева се казва. Ето, не мъчу. Анджела Ташева. Анджела Ташева. Да, видях. Ще го запомня. Да, бе, така би. И, ама, с кого си известна нещо? Писателка ли си? Да, пиша поеми и продавам краставици и домати в Kaufland. Виждаш ли, бе? Ще ходиш вече в Kaufland да позора. Има надежда в днешната младеж. Няма надежда. Майко Анджела OnlyFans. Майко, видях ти ликове. О, вау, сподели мнение за тях, сподели мнение за моите ликове. Давай, сега искам подробно мнение. Какво гледа, как го гледа, как се почувства? Миза. Здравейте, ще си вкарам краставица в газа. Не, не дей! Не, не дей! Здравейте, ще си вкарам краставица в газа. Не, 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 снигу, че го казах аз. Защото искам да разбереш какво става. Здравей! Какво става, Анджи? А! Нищо! А? Как се казваме? Как се казваш? Крис. Крис. Да. Мале, един Кристиан. Между другото не спирам да слушам песните ти. Само да се похваля. Искаш да съм твоя папи в леглото да правиме скандали. Кучка, цялата в Армани. Що ни пиеш? Как така да влезеш тук? Какво? Как така реши да влезеш тук? Еми, падна ми е тук един раф на главата и... И така реших. И аз. Знаеш кое е най-якото сега? Кое е? Че ям сладолет. А, what? Какво ми става се сек... Стой. Секунда. Камерата ми тук, ще просто гръмна. Си очи. Дали продават камери? Да влизам ли аз в Оме, Любослава? Да. Моля да влез! Моля да влез! А? Това ще обясна. Ти на лайфче? Да. Интересно, интересно. Ама нещо бъгна картината. Да, знам. Камерата ми не иска да се отвори на телефона и да свържа с капаното приложение. Ами, иначе ми ще се защитим после пак. Хайде, чао. Айде, чао. Така, и да ви напомня да ударите subscribe бутона, защото сме почти 50 хиляди. Това беше Кристиан! Ето ли? Не, не, махи го. Йо. Скип на Кристиан тук. Не що? Беше Кристиан. Няма ли пак беше да попадем на него? Му глава на тъмно стаята му се вижда. Аз говоря толкова на здравей. На видеочат, знам, че е той. Леле! Леле! Илюминати! Ружа Игнатова. Ружа Игнатова. Всеки път ги изпотвам. Дори и ти знам името. Но го забравях. Чакай. Забравяй. Помисли си. Който е човек отзад? Не съм го виждал. Ружа Игнатова. Това е Ружа Игнатова след пластичните операции. А, интересно, интересно. Пръдна ли? Не. Току-що пръдна. Не лъжа. Чухте, че пръдна. Лъжа. Лъжа. Току-що се изпърдя и аз те чух. Клевета. Това е клевета, нали? Лъжа. Така ли? Или просто е дефект в микрофона? От микрофона нещо не знам. Мале, спятай.
чувай, чувай, бе! Това е стонър, Миха! Ето тях, що е светло? Защо е светло при вас? Татко на ти му широката питка, мама ти да е въгнусна! Майка ти изсипан мангасар да е багнусен! Кристиан, моля, това не е Кристиан! Кристиан е? Не, не е Кристиан! Той Кристиан, ако е там, ще напише в чата. Аз? Не. Не. Не, не. Ииии! Това не е Ливо. Баш, контактите трябва да погелиш ли нещо? Какво? Не, бре. Не, цигански е разбрали. Да, я дайте някой да напише нещо на цигански. Това няма превозя с цигански. То сма как ма резна. Къде е моят телефон? Тички ти чета телефон и тук. Та е може един. Здравей. Грубиян. Да се пусна ли в момент? Чакайте, чакайте на стрим, сме на стрим. Не, не е ли банка? Не, тая знам, тая знам от никъде. И аз се знам обаче откъде. Откъде ли я знаят? Я? Ето го, изпълна в Фейсбук и на Инстаграм, я казвам нашите диридява, кай му пропонимаш от полона. Какъв он? Глупости бе, аз работя в Kaufland. Продавам краставици и домати в Kaufland. Ти краставиците други ги правиш, аз знам. Беля ги ги режа. Белиш ги, ти ги предпочиташ белеми. Мале, тока ви спря, май ви падна акумулатора на колата. Автобуса. Да. Видали сте в някой автобус? Това ще питаме готово. В някоя прахосмокачка. О, какви очила имаш, леле! Леле! Яки. Какво ще ама, монахиньо? О, здравейте. Монахиньо! Ако си показва бицепса. Какво е бицепс? Каква е тази снимка, бе, пич? Не, те просто не са то... заредили. Това е розов. Това е някакъв... Пинк. Просто нямат пари за интернет. Дейм. Damn, those no nails. My nails, oh. Oh my gosh. Slay, queen, slay. Wood, where are you from? What are you doing here? From Nigeria. Yeah, what are you doing here? Nothing, just vibing. Just vibing. Говори с нещо на него. Защо аз? Не знам. Това е Speed. You look like Speed. What? You look just like Speed. Do you know that, this man? Speed. I show Speed. Yeah. I show Speed. Oh my gosh, you're the same. Да, да. Просто я и нека. Ти да почеш ли? Мисля, че и двамата по едно и също време се махнахме. Какво пишат? Аз не ги чета между от чата тук. Не, за какво съм ти го отворила? Не! То се прича на Дейсо. А? Не. Здравей! Не прича на чао! Тиковете от TikTok да се крещи плаши от камера. Пръдните пръдни. Памеца! Мазна! Ух, та е известна! Памеца! Ух, та е известна! Не! Бак та е крала! Това е... Аре бе, Кристиан не е ли вътре? Любослава също. Списал... Любослав ти пълес? Що няма интернет, няма пари за интернет. Ами не, то може би да е от нас, не да знам. Защото на някой път е така. Ами че това е той, или може ни е скипна. Махай го, ако искаш. Я. Аз съм Той е хубаво, той ама не зареди. Той ми е написал просто аз съм Алекс.
Аре, бе. Анджело. Мазна. Мазна. Здрасти. Здрасти, как си? Добре, ти как се казваш? Как се казвам, ти как се казваш? А, да, знам как се казваш. Ти ще се обърка. Ама искаме така да фризна с някой, разбираш, искаме така да гледам 40 минути. Тоест ми ще си фризна, ще скипна. Не, я още имам пиксели, са на... такова... Боже господи. Кво? Два тревестита в Оме ТВ. Познаме! Кво? Това ли сте сказали, бе? Майко, как ще... Я искам такава маска, откъде? Джамбо. Кво, това сте? Това е скрещната край! Това е Кристиан. Това не са ли Кристиан? Не. Кристиан е не са. Не. Човек, къде е Кристиан? Дай да пи, може пи. Не, не искам. Абе, пи. Не, ще е вкусно китки. Не, няма. Абе, луда ли си, пи? Аз съм звън, аз ще звън на Кристиан да влезе. Искам да влезе някой, да си говорим нещо. Кристиан, да. Да се яжаме, да се караме с някой. Да. Здравствуй.